мен е удоволствие да я разкрия, да открия тази работна среща, на която да си поставим предстоящите цели и задачи, да си кажем как бихме ги изпълнили и да решим най-основното и важно, дали продължаваме да развиваме професионалното образование обучение, посока главно образование. Провеждаме тази среща в седмицата на Европейската седмица на професионалното обучение, която е втора поредна година в България и на която тази година се обърна особено голямо значение по повод това, че в центъра на обектива на образованието изобщо стои професионалното обучение. Крайно време беше на високо държавническо ниво нашите управници да преценят, че ако искаме здрава икономика, добре и успешно реализираща се, трябва да се даде път на професионалните гимназии. В този ред на мисли бих искал в началото да ви споделя, че ние с госпожа Златина Илиева и с представители на фирма Global Business присъствахме на двудневна конференция в София, на която се разглеждаше основно развитието на професионалното образование и перспективи за по-нататъчното му реализиране. На конференция присъстваха изключително отговорни лица, министри, посланиците на Швейцария, Австрия и Германия, показва министри, министъра на образованието, Сан Долчев, заместник-премиер, откри конференцията. Министър на економиката можа да присъства, но това пък неговия съветник беше там. В двата дни имахме участие от Казанлък, което е чест и гордост за нас, защото в първия панел присъствахме училището и фирмата с наш бивш възпитаник и по-настоящ един работник в фирма Глава. Плюс на втория ден участие от страна на бизнеса на господин Владимир Спасов. Борис не е процес и дръбик. И с това си участие затвърдихме мнението от всички страни и бизнес, и училище, и министерство. Тази година в Министерство на образованието и науката има дирекция държавна дирекция професионално образование и обучение с нейния директор госпожа Мария Доброва. Госпожа Румяна Костадинова като експерт на професионалното образование беше там и всъщност с удоволствие искам да споделя с вас, че за училището и бизнеса в града се чупа само добри думи. Сега на тази среща се събраме точно в седмицата на професионалното образование, за да си кажем проблемите, пропуските, как бихме могли да подобрим, защото винаги може по-добре. И освен това да се начертаем перспективите за следващата учебна година, каква степен бихме могли да продължим. Малко фактология, от 802 ученика в цялата страна, участващи в главното обучение на проекта Домино, 224 ученика са нашето училище. Вие вече знаете, че за настоящата учебна година имаме най-големия прием на страната, 4 паралелки, 27 и 28 клас и 4-те паралелки на управление машиностроение. Там на тази конференция, освен на директор на професионална гимназия и силното участие на Министерство на образованието, имаше много ваши колеги от бизнеса, които споделиха както добрата практика на участващите фирми в главното обучение, така и притеснението, че ако на година им трябва перфект работника, те ставаше въпроса за Лорин, а те имат тази специалност в паралелката 26, след няколко години ще има толкова пренаситеност на пазара от тези специалисти, че няма да могат да им осигурят работни места. Как да се говори се и за това как трябва да променим наименованието на специалностите за нашите ученици, така че те ще бъдат привлекателни за тях и да се записват с удоволствие в това, което е потребно за бизнеса. И в този комисия аз бих искал да ви припомня, че ние преди няколко години изиграхме това упражнение. То настояване на господин Димитров, разкрива втора учебно-строителна специалност в училище, която
не бе със същото време главни машини и системи за полупроводно управление или технология на научно строението. Тези специалности са най-потребни за вашия бизнес. И я кръстихме мехатроника и мисля, че беше успешен ход, защото в това красиво иначе наименование, 90% от съдържанието на което е машини и системи за полупроводно управление, се записаха много ученици. Не можем в последните години да се оплакваме от желаещи да се обучават в нашата гимназия и в така необходимите специалисти в машиностроенето. Има обаче какво да се желая още по отношение на успеваемост на учениците, на отношение към учебния труд и отношение в фирмите, партньори. Така че смятаме с проведената родителска среща преди една седмица, че с общи усилия ще успеем да насочим енергията на младите хора в правилната посока. Така, предлагам срещата да бъде наистина работна, спокойна, свободна, да си кажем всичко каквото мислим и да си начертаем конкретните задачи, по които ще работим в близък и малко по-далечен план. Аз предварително самото начало казах, че основното, което трябва да решим сега е, защото това е изключително важно, да ще продължим да приемаме ученици в дуалната форма на обучение и в тези специалности за следващата учебна година учениците ще бъдат в традиционната дневна форма. Това, разбира се, зависи преди всичко от нашите представители на фирмите партньори. Така или иначе, ние бихме искали дори да не са актуална форма на обучение, да продължим добрите традиции и да продължат нашите ученици да бъдат в часовете по практическа подготовка на ваше разположение, защото всички се убедихме, че там се получава най-качествената подготовка на бъдещите кадри управление машиностроение. Благодаря ви за вниманието, на разположение съм и за въпроси, и за коментари. Не сме обсъждали сегашния 8 клас, какви нужди ще имате. Значи аз искам да кажа, че това главно обучение изобщо нямаше да стане, ако не сте вие. То е ясно. Няма как без фирмите партньори да имат такова главно обучение и ние може би сме щастливци, че ги имате фирми, че вас ги има в Казанак, защото аз и на други места съм казал, в началото бях малко скептичен, какво се получи, но явно нещата се получиха. И от една-две години имаме много обаждания от сигурно 7-8-10 училища от цяла България. Ама как стават нещата, ама как тръгват, като общо и като детайли се интересуват. Ти би трябвало натам да бъдат нещата, защото явно, че в Германия, Австрия и Швейцария, където основното образование на добре развито, действа по същия начин. Има малки разлики с нашата главна система в момента. Сега не знам за добро или за лошо, но нашите ученици имат възможност да го завършат, да продължат да учат в ВУЗ. Допринем в Швейцария не е така. Трябва година, година и половина още да учат допълнително, за да получат съответния документ и да продължат да решат за Румия. Може пак да допълня само нещо, защото просто ми подсказа. Не само ние имаме големия късмет. Големия късмет и този сферът има цялата държава. Защото ако не бяхте вие, не бяха нашите ученици точно такива в този випуск, проект Домино, трудно ще беше да успее, искам да прогнозирам друго, но факт е, че по този горещ августовски ден, когато за първи път се заговорихме за това с господин Михайлов, с господин Петър Косев, ще подходим с конферентния разговор с Диасен Герасимов, от тогава нещата от самото начало тръгнаха в най-правилната посока. Няколко пъти си позволявам да цитирам господин Чучумиш, от това го направих и на панела, че беше лесно за нас, защото това главно обучение, то за което чука на отвори врати. И всъщност целият проект и цялата държава и тези 32 училища, които са включени сега и тези
толкова голям брой ученици в проект Дом, са много повече от другите проекти, германския и австрийския, се дължи на факта, че началото беше успешно. Държавата изключително много обръща внимание на това, изключително много се заговори. И това е бъдещето на нашите съвещания, на директорите, непрекъснато се говори, колеги директори, които не сте се включили, искат и не искат. Професионалното образование ще мине през дуалната форма на обучение. Действително, още веднъж за пореден път искам да изкажа най-искрената си благодарност към вас, за това, че се отзовахте по този невероятен начин и нещата се случиха. Това наистина е похвално, тази инициатива за доброто образование. Оценихме го името партньори специално в Арсенал и, както каза госпожа Демирева, особено първата паралелка, която завършва, вече се дипломира по непълната форма на доброто образование. Започвайки още от 11-ти клас. Разбира се, аз приветствам и всички фирми, които са партньори, и понеже в Арсенал, доколко се има принос, в Арсенал е голямата група от това. И нас наистина почнаха да се появяват проблемите. И ако трябва да говорим за бъдеща подкрепа, разбира се, ние сме го заявявали, пак го заявяваме, че каквото и да ми струва, ние ще ви партнираме, а наистина на нас много ми струва. Чак толкова като финансия, като отделение на ресурс, на грамотни хора, които биха могли да свършат това работа. Ние ще продължим да го правим, но явно трябва да се замислим как да го направим малко по-ефективно. Мога да говоря и на дълго и на широко, но кратко казвам, първото, което трябва да направим, мисля, че трябва за 11 и 12 клас да върши паралелки машини с цепи и мехатроника, то най-вече мехатроника, да си коригуваме програмите. Че не може по чези плана в момента да ги обучаваме. Като ни по мехатроника, това е много и за нашата фирма. В момента сме в процедура на създаване на един кабинет, който живот и здраве да мога да го реализираме вече и да може там да прекарват една значителна част учениците. Другото, което е, не може на всички, вие виждате, 63 човека са вече паралелки от 11-12 клас, не може на абсолютно всички да осигуряваме самостоятелно работа. И то пък за повечето дни по пълната форма. Това определено при нашия проблем и трябва да се направи някакъв компромис. Сега не мислим по този въпрос, дали с симулатори, дали с техническа работа допълнително, но най-малкото с наблюдение в помощ на реално работещите хора, използваме учениците. И от тази година не си появи един голям проблем с така наречения 12-ти клас, който е проблема за дисциплината. Явно това, като че ние го подценихме от началото на добрия пример за учените. Така че работата в това дуално обучение на територията на фирмите вече ни поставя реални проблеми, и то не леки, които по някакъв начин трябва да ги решават. Може би си говорихме в Арсенал, че още от самото начало трябва да правим като че ли родителски срещи с учениците и с представители на предприятията. Още от самото начало да им обясняваме, че има и такъв момент, като трябва да предприятията, вече там нещата са много по-сериозни. Аз самото начало нали казах, че освен всичките други учебници, те иначе трябва да се съобразят с един допълнителен учебник, който се казва Кодекс на труда и
вътрешно фирмените правила на съпълна фирма няма как. Няма как. Предизвикателство вече по-голямо почва да става, но ще го правим. Ще вървим напред. Началото на месеца не е добро. Редно е да го продължим. Винаги казвам, говорейки за тема главно образование, партньорство с вашата гимназия, че моето желание е да увеличим числото на партньорите. Леко колеги се увеличават. Това така задача и в комуникация с общината по някакъв начин. Просто да ги убедим, че трябва да правят поне една или две срещи в годината с представители на бизнеса. Има именно на тяло професионално образование, защото освен вашата гимназия има още две професионални. И така че в други градове, ето днес съм само по-опив, там по-активна е общината. Дава сметка колко се е променила картината в последните години заради инвестициите на фирмите. Не говоря като Калюин, че е абсолютно нова фирма с модерна оборудва. Ако влязат там деца, погледнат, ще придобият реална представа, вече как се променят отношенията в индустрията. Вчера ми на тази среща точно това казаха, че като чуят фирма, завод или предприятие или толкова фирма, се представят доста лоши условия на труд и не така добри неща. И наистина трябва да се променят. Относно срещата ни вчера с госпожа Демирева много коментирахме, че може би да го направим на март месец, когато е това за професиите. Наистина да поканим първо вас, като такива, които вече сте в дуалното, но да поканим и наистина на всички останали фирми, които са в този бранш. Да, много са. И ви така, ако трябва да споделите ми опитите да кажете, че не е толкова страшно, не е толкова лошо, защото някои изпитват притеснение, даже и чисто по начина на оформяне на документи, трудови договори и такива неща. Няма проблеми за това. И наистина общината пък във ваше лице много да ни съдейства, защото на вчерашната среща много казаха за общини, които силно подкрепят този начин. Русе беше единия пример, в който също са дали. Там имаше и доста по-малки общини, нали, които бяха, но като цяло да е в тая посока да ги навивате. Ние отначало с участието на общината. До мен лично ми се обади господин Петър Косев, представител на общината. Аз не казвам, че няма положително връзка. Значи, правилно, че може и другите професионални гимназии, защото и те могат да се включат виртуално. Постоянно разговарям с колеги, когато се оплакват, че липсват кадри, млади кадри, тъй подготвени още, така. И винаги приканвам да се включат. Не, даже необходимо с много. Може по двама, по трима, но вече това променя като цяло отношението
на бизнеса в Казанлък. А кой, ако не общината, трябва да е медиатор в това отношение? В момента всичкото го правите вие на директни контакти и между нас. И за което пък и аз благодаря на другите фирми, че ние постигнахме нещо много важно. От първия момент единодействие на работата с учениците в различни фирми, но да е по един и същи начин. Да бъдат учениците равнопоставени. Точно така. И това също така се оценява хората запознати с индивидуалното обучение при нас. А вие правили ли сте, извинявайте, че се намесвам, правили ли сте някаква ваша училищна статистика? Защото в още линия аз слушам, но си мисля, че така процесът върви много едностранно. А ваша статистика, каква част от учениците ви, които са били в такава форма и по принцип, ваши ученици, примерно върнато 10 години назад, работят в казанлъшки фирми в момента, работят по професиите, които са учили при вас или пък нещо подобно са учили в вузовете и са се върнали, защото аз си мисля, че голяма част от стигмата е тук някъде се губи. Просто вие произвеждате едни ученици, те отиват някъде, учат или нещо много различно, или остават там някъде. Тия, които се върнат тук, ако успеят да ги забележат фирмите, нали, овреме, окей, хващат ги. Обаче голяма част от тези, които никъде не отиват да учат, в още един в момента ги няма във фирмите, с малки изключения Арсенал, защото сега там, нали, бум, всичко там отива да работи. Но до преди 2-3 години нямаш. Много малко са върнати в Казан. От 2 години назад във времето, като изключим тази година, в която бяха включени тези ученици актуално, една 90% са по фирмите и децата учат и работят, което е прекрасен пример за всички останали. Да, защото им предложиха този вариант, те за това останаха. Това обучение да се развива, защото тогава учениците са мотивирани и да учат задължно, и да работят, и да се останат във фирмите, но дори да не останат, няма лошо. Една фирма, че е учила ученика, която ще да работи в другата, фирмата, която си е дала знанията и уменията и го е подготвила, ще има против, защото пък там ще постъпи друг. Примерно с Диан Райер. Една конференция на професионалните гимназии в Сливен, на която ние си дали, че около 60% от децата учат висше образование. Плюс още 10%, които учат някъде по чужбина. Вчера казваме 75%. Значи, докато това е така, дуално образование няма да има. Или хората, които ще учат дуално, ще са най-образовани. Това трябва да е ясно, но там трябва да е държавната политика на местната нещо. Да, господин, не говоря за това, бъде точно този въпрос. Вчера постана дума за това, как е жената, господин, че завършващите средно образование, за дуална форма, готови, специалисти, реализират се на съответната форма. Какво беше техните заплати, даже да се ходят от висшистите, които учат някакви, както ние казваме, лъскави специалности, които не намерят приложение и съдържание. Когато са добри специалисти, това е вече конкуренцията. Не става въпрос всички да са висшисти, а да търсим наистина знаещи, можещи, награждащи личности, които могат. Да не правят нищо. Ама ето примера на нашите деца, толкова. И учат и работят. Сега, дали имаме вашата дума за добра воля да продължим тази форма на обучение в двете паралелки направление на шестостроение? Не за какво? При нас потвърждава пътя на шестостроението. Добре. Ние сме млада фирма на шестостроение и млада като средна възраст. Да, и от вашето на доста наши лично. Най-големия случай е 51, така че споменава тези сумма. Но пък ще разширявате производството, ще ви трябва. Да, затова се развиваме динамично и очакваме, ще има нужда да както да се направи. И по тази причина, как казвам, продължаваме ангажимента. Не сме се работи с тези фирми, не всички. Продължаваме. Господин Михайлов, разбира се, във времето може само може да се разпознава нещо, както предложи и решението. Предложението е наистина много сериозно, на много по-кратък период от време да се разглеждат тези учебни планове и програми
Заговори се на тази конференция за отворените планове на програми, които по-голям дял да участват фирмите с техните предложения. Говорихме за това, че спецификата на производството, колкото и базата на подготовка на учениците да е една и съща за всички, но всяка фирма според специфичното производство няма как да няма малки различия. От друга страна, добре подготвените кадри, вие най-добре знаете от бизнеса, как от една фирма могат да преминат от това към друга фирма. Така че добре би било, наистина Министерството още повече. Сега за новите ученици, които приехме, това вече е решено и за всички следващи поколения. Тези, които са в 8 клас. По това ще се почувства част на 3 години, когато останат в 11. Защото там имаме свобода на избори, на предмети, на надграждане, на допълнителна специфична подготовка, така наречените свободно избираеми предмети. Въпросът е, че така малко погледа в финансирането на бюджета на училището, който е строго регламентиран. Но в, така както вие правите своите жертви и своето и показвате отношение в името на това децата наистина да останат да бъдат подготвени, така и ние, като втора страна, училището можем да помислим и в тази посока да дадем допълнителни часове, така че да се получи това награждане. То това трябва да бъде в основа, защото все пак не целта на това обучение да се произвежда подготвяне на квалифицирани качества, които да захранят местните предприятия. И съответно тези деца да остават в добивка за някакъв на работа. Много е така. Да, каквото искате. Какво да кажа? Те историята или ясно, има го в Пихо, и за стандартите на България много добре върви програмата. Естествено, че има проблем. Няма как да няма проблем, когато нали, първо се прави нещо ново и второто нещо, като се прави нещо така, първо в движение, второ реално това, което започна тук като форма, главно обучение, да, има такава практика в Германия, Швейцария, в Австрия, аз го знам то още 2003-2004 година. Тогава имах един joint venture с една немска фирма. Те имаха сектор направо завод, беше на 6000 квадратни метра, където точно се обучаваха децата по главно обучение. Там бяха най-модерни машини, най-модерното оборудване и най-добрите специалисти. И там по принцип изпитваха, направиха всички нови продукти, ноу-хау и така нататък. И когато бяхме млади хора, и така, а те са от техникум. Ще поправят тук от техникум. И те тогава обясниха, нали са тая по-ново обучение, бъде добре, ами защо са тук не са в завода? Те какво ще правят в завода? Те нали ще работят след 5 години, след 10 години, те трябва да работят на най-модерното, което е в момента, за да може след това те да движат нещата напред. Иначе ако ги вкараме в завода, то е самини от преди 5-10 години, нали би смисъл, нали какво за да лежат. По-добра форма в момента няма. Съгласен съм, че на времето ясен продукт на системата на Бен, тъй като го завърши 79-та година в София. Системата беше супер, но тя беше за едни години. Сега в момента ситуацията е променена, картината е съвсем друга, нуждите на промишлеността са други. На времето имаше планова економика, знаеш се каква ще е петилетката, знаеш се са две петилетки, имаше 10-20 годишни планове, комунизма се облагаха в така и не го построихме. Нали, така че тогава това можеше да се планира. В момента това не е възможно и това поне не се видава по-добра работеща система. Пазарна економика. Защото пазарът днес е един, утре е друг. В момента е супер, че Арсенал работи и има работа, утре ако спрат да се бият по света, няма да има работа. Нали, което е лошо. Нали, или, примерно, в момента нашите капачки, които ги правим, утре някаква нова мода измислят без капачки и ние ще останем без работа. Нали, но хората ще работят. Така че трябва да се минем през детските болести и това е.
като фирма смятам, че не като фирма, защото ако погледнем като ресурс и финансов и човешки, да, за фирмите това е просто и едното и другото, но в крайна сметка ние го правим за децата си, не за нашите лично, за децата на България. Така че сме длъжни да го правим. И тук е въпрос не само на момент на изгода и калкулация, а е въпрос и на мислене. Нали, ние българите обичаме, дай ми пари, така знам какво да правя. И винаги възниква въпрос, като си толкова сумен, що си толкова избега. Нали? Другото, което вие казахте в началото, че и вие сте били скептични, част от колегите бяха на срещата в общината, когато ставаше въпрос за колежа. Нали, аз се ядосих и се тръгнах, защото там ние през цялото време обсъждахме какви са проблеми и как това няма да стане. Ако се търсят причините, а не... Спира се. Въпросът е във фокуса. Ако се концентрираме върху той да намерим причини това да не стане, ще ги намерим. Ако се концентрираме върху това да намерим начин на това да стане, то ще стане, няма да стане изглеждане. Така че